Как ми взехте колелото, бе? Мама ви крадлива. Виж кой, човекоподобно на Асаня Муртолиева. На нас той си ни вродено, бе. Той си едно рибата да спреш да плува. Както и да е. Вие сте тук, защото сте откраднали премного неща. Както знаете, от древни времена законите на хан Крум са били да отреже крак или ръка на този, който е откраднал. Така единственият начин да се измъкнете от тук е да решите пъзела и да отрежете по едната си ръка с тази врата. Къде е другата брата? Батко, занеси го къщи, дърва да си цепи. А пак аз много мишки плахове имам и с малкото брат възпа. И сега с какво мислите да се освободите от веригите, бе? Какво? Ние ги върнахме за желязо, батко. Спокойно, господине. Ние сме си вързали с въже, не се притеснявай, играй си и няма да бягаме. Тук ще представи си, че и сам жир.